Периодичното гладуване или intermittent fasting набра много голяма популярност през последното десетилетие като сравнително простичък метод за отслабване. Само че в последните няколко години все по-често се задава въпроса дали този режим на хранене оказва негативно влияние върху хормоналния баланс при жените и върху репродуктивната ни функция. Много жени се оплакват от нарушения в редовността на месечния си цикъл, след като са се подложили на intermittent fasting за известен период от време. Точно заради това днес ще си говорим за периодичното гладуване и как то влияе според научни проучвания върху различните хормони в нашето тяло. Няма да разглеждаме само репродуктивните хормони изолирано, защото нашите хормони са много тясно обвързани един с друг и има голяма вероятност, ако нещо не е наред с един от тях, то това да започне верижна реакция и да наруши баланса и на някой друг. Ще разгледаме инсулина, кортизола, хормона на стреса, както и хормоните на щитовидната жлеза и ще завършим с репродуктивните хормони, тестостерон, естроген, както и някои други, като SHBG, LH и FSH. Проучванията, които съм използвала за направата на видеото, ще бъдат линкнати долу в описанието, ако случайно имате интерес и искате да прочетете нещо по-подробно. За тези от вас, които не ме познават, аз съм Клементина и добре дошли в моя канал. Завършила съм бакалавър за нутриционист в Виенския университет и магистър по хранителна химия миналата година, отново в същия университет. Направих този канал с идеята да ви предоставям научно базирана информация в опростен вид, така че тя да е разбираема за средностатистическия зрител. Нека започнем с различните методи за прилагане на периодичното хранене, тъй като intermittent fasting е обобщен термин. Повечето хора разбират под intermittent fasting режима с ограничен времеви прозорец. Най-популярната му версия е 16-8, т.е. имате 18-часов прозорец, в който можете да се храните, като няма ограничения за количеството храна, а през останалите 16 часа вие трябва да не консумирате никаква енергия. Позволени са единствено вода, чай без никакъв подсладител, както и кафе без захар или мляко. Естествено има и други вариации, някои хора практикуват 20 часа гладуване, някои пък практикуват 12. Друг популярен начин за практикуване е така наречената диета 5-2, като тук 5 дни от седмицата се консумира нормално количество храна с нормалните навици, докато през останалите 2 дни от седмицата се консумира или нищо, отново само вода, чай или кафе без захар или мляко, или много ограничено количество храна, нещо от порядъка на 5-600 калории за целия ден. Простотата на този режим на хранене е принципно това, което го прави толкова привлекателен за хората. Аз също като по-малка, когато първо научих за него, се опитвах да го прилагам в ежедневието си под формата на 16-8, само че, понеже не може да издържа обикновено 16 часа, всъщност се превръщаше в 14-10. Започваме първо с влиянието на intermittent fasting върху инсулина. Има много проучвания, които разглеждат влиянието на intermittent fasting върху хора, които страдат от инсулинова резистентност или пък диабет тип 2. В доста от тези статии се наблюдава подобрение в тяхната чувствителност към инсулина и намаляване на нивата на кръвна захар на гладно. Тук е много важно да отбележа, че подобни подобрения могат да бъдат постигнати и просто ако същата таргет група намали своето тегло в случай, че страдат от наднормено тегло или затлъстяване. Точно заради това в тези проучвания е много трудно да се разграничи дали тези позитивни влияния са именно заради фастинга или заради това, че участниците са отслабнали вследствие на практикуване на фастинга. Обясних ви в моето видео за инсулинова резистентност за влиянието на висцералните мазнини, тези в коремната област, върху регулацията на кръвната захар в нашето тяло. Говорихме за възпалението, как тези провъзпалителни цитокини влияят върху функцията на черния дроб, който е много важен за поддържането на баланса на кръвната захар. Като заключение към темата за инсулина, нека да споменем едно проучване, направено върху жени, които страдат от синдром на поликистозните яйчници. Първата група от тези жени трябва да практикуват intermittent fasting, като техния времеви прозорец е изместен
през първата част от деня, а другата група трябва да консумират своите калории, повече от 50% от тях, в последната част на своя изместен времеви прозорец към по-късната част от деня, към вечерта. Нито една от двете групи не е отслабвала или напълнявала през този процес, само че групата, която е консумирала калориите си в по-късния времеви прозорец, претърпява негативни последици върху баланса на кръвната захар, които не са налични в сутрешната група. Тоест, един intermittent fasting режим, който не е синхронизиран с нашия циркаден ритъм и с нашия биологичен часовник, има потенциала дори да влоши нашето състояние, когато става въпрос за инсулин и баланс на кръвната захар. Това не е единственото наблюдение от това проучване, но ще го разгледаме отново, като говорим за другите хормони. Има един от репродуктивните хормони, който е много тясно обвързан с нивата на инсулина в нашето тяло, и това е SHBG. Този хормон има функцията да транспортира естроген или свободен тестостерон към целевите тъкани, където те да си изпълнят конкретната функция. Ако имаме занижени нива на SHBG, което се случва ако имаме повишени нива на инсулин, то тогава това води до завишени нива на свободен тестостерон в циркулацията и много от негативните симптоми, които се появяват, например, при жените, които страдат от синдром на поликистозните яйчници. Това са симптоми, обвързани с хиперандрогенизма, т.е. по-голямото наличие на мъжки хормони от нормалното. Част от тях включват андрогенната алопеция или мъжкото оплешивяване, хирзотизъм, това е окосмяване на места в човешкото тяло, които са по-характерни за мъже, тъй като, например, на гърдите, по лицето, места, на които жените при нормални обстоятелства нямат чак толкова или никакво окосмяване. Акнето и кожните проблеми също са един от тези симптоми, макар и не толкова конкретни. Завишените нива на инсулин при този синдром допринасят за всички тези негативни последици, през които жените трябва да преминават. Преминаваме нататък към влиянието на intermittent fasting върху кортизола, хормона на стреса. Всички intermittent fasting режими, според проучванията, водят до повишаване на базовите нива на кортизола, като ако се практикуват по-дълги периоди на гладуване, с времето това подпомага изместването на пика на кортизола, който принципно се състои рано сутринта, около половин час след като се събудим. Това не е индивидуално за мъжете или за жените. И мъжете, и жените имат пик на кортизола около 30 минути след като се събудят, и това е изключително важно, за да започнем деня си оптимално. Кортизола стимулира нашия метаболизъм, помага ни да се събудим. Това е желана реакция на нашето тяло. Когато този пик се измести към обяд, по някакъв начин това може негативно да се отрази на нашето цялостно състояние рано сутрин. Завишените нива на кортизол като цяло при intermittent fasting са адаптивен механизъм на нашето тяло към периода на гладуване. Идеята е да се мобилизира енергия, и подобни защитни механизми има и при хормоните на щитовидната жлеза. Ще си говорим за тях след малко. Хипотетично да си представим, че и не следвате циркаден режим на intermittent fasting и започвате храненето си към следобеда и приключвате към вечерта. В тази ситуация може би пиете и кафе рано сутринта, на гладно, което допълнително допринася за покачването на кортизола. Всяка консумация на кафе води до някакво покачване на кортизола, дори то да е краткотрайно, като ако го приемаме на гладно, то просто се абсорбира по-бързо и това покачване е по-рязко. Отделно, ако решите и да тренирате сутринта, това ще доведе до още едно покачване на кортизола. Всяка тренировка води до това. Това е абсолютно нормален физиологичен процес. Но предполагам, че вече виждате как тези пикове просто се наслагват, натрупват се едно върху друго и това потенциално може да се отрази негативно на цялостното ви физическо и психическо състояние. Няма да изненадам никоя жена, като кажа, че завишените нива на кортизол, хроничния стрес влияят негативно върху регулярността на менструалния ни цикъл. Мисля, че на доста от нас вече това ни се е случвало. Възможна причина за това е приоритизирането, което нашето тяло прави към произвеждането на кортизол за сметка на секрецията на прогестерон. Те имат един и същ прекурсор и тялото ни трябва да се избере
кое в момента му е по-важно и ако сме в състояние на хроничен стрес, то ще произвежда повече кортизол. Прогестерон е хормона, който се увеличава във втората фаза на менструалния ни цикъл и подготвя нашето тяло за бременност. Отделно в едно проучване, на което попаднах, бяха участвали жени, които са пометнали през първите няколко седмици от бременността в много ранен стадий и беше открито, че имат завишени нива на кортизол в своята урина. Тоест, хроничен стрес, висок кортизол не е оптимално по никой начин за нашите репродуктивни способности. Ако следваме циркадния фастинг, тези негативни ефекти няма да се натрупват до чак такава екстремна степен, но според мен това е индивидуално решение, което всяка жена трябва да вземе за себе си, особено ако е в по-стресиращ период от своя живот. Стресът е и до някъде субективно състояние и ако просто усещате, че този режим не може по някакъв начин да го синхронизирате с начина си на живот и това ви създава огромен дискомфорт, е по-добре просто да намерите нещо, което можете да следвате и да не си създавате допълнителни проблеми в живота. Достатъчно за кортизола, нека да разгледаме хормоните на щитовидната жлеза, като тук ще говорим за Т3, Т4 и ТСХ. ТСХ е хормона, който стимулира секрецията на Т3 и Т4 и обикновено при хипофункция на щитовидната жлеза той е завишен, докато се наблюдават занижени нива на Т3 и Т4. Хормоните на щитовидната жлеза са отговорни за нашия метаболизъм, около 30% от базовия ни метаболизъм, basal metabolic rate, т.е. при хипофункция на щитовидната жлеза се наблюдава и забавен метаболизъм, при хиперфункция съответно е обратното. Нарушени нива в функцията на щитовидната жлеза, дали това ще е хипер или хипофункция, оказват негативно влияние върху фертилитета. При практикуване на интермитент фастинг, според проучванията, се наблюдава намаляне на нивата на Т3, докато ТСХ остава непроменен. Тоест тук не говорим за екстремен тип на метаболитна адаптация, тъй като цялото това нещо е просто адаптивен механизъм на нашето тяло да съхрани енергия, тъй като го поставяме в период на гладуване. Без такива еволюционни механизми нямало е да оцелеем в периодите преди, когато не сме имали достъп до храна през всички часове от деня или дори в всички дни от седмицата. Подобна метаболитна адаптация се наблюдава не само при интермитент фастинг, но и при отслабването като цяло. Именно заради това отново е трудно да разграничим дали този ефект е следствие на интермитент фастинг само или вследствие и на отслабването, което често съпровожда практикуването на интермитент фастинг. Ако страдате от някакъв тип метаболитен проблем, като например затлъстяване, инсулинова резистентност или синдром на поликистозните яйчници, като жените, които страдат от поликистоза, често вече имат на лице и затлъстяване и инсулинова резистентност. Ако това описва вашето състояние, то тогава позитивите, които ще имате в цялостното ви здравословно състояние вследствие на отслабването, по никой начин не могат да бъдат изместени от някакво слабо понижение на Т3. Важно е да се отбележи, че ако се комбинира интермитент фастинг с екстремен калориен дефицит, това го правят много жени, за съжаление, използват го като извинение да пропускат някои хранения от деня, то тогава това определено ще се отрази негативно в дългосрочен план на метаболизма, както и на хормоните на щитовидната жлеза. Екстремният калориен дефицит допринася и за нарушения в менструалния цикъл и в много други органи и системи в нашето тяло. И тук по никакъв начин не може да бъде обвинен интермитент фастинг за това. Важно е да го практикувате по начин, който ви предоставя достатъчно храна за оптималната функция на вашето тяло. Връщам се към щитовидната жлеза. Има две групи от жени, от хора като цяло, които трябва да се замислят преди да практикуват интермитент фастинг. Първата група са хора, които вече имат установена хипофункция на щитовидната жлеза. Имаше една статия, в която авторите обясниха
как при хора, които страдат от хипофункция по време на Рамадан, знаете какво е Рамадан, това е периода, когато при мюсюлманите се гладува между изгрев и залез и консумацията на храна е позволена само през тъмната част от денонощието. Дозата на медикаментите им за хипофункция на щитовидната жлеза се е налагало да бъде увеличена през този период. Другата такава група са жени с нисък процент на телесни мазнини, с здравословно за тях тегло, които нямат някакви налични метаболитни проблеми, нямат налични заболявания. При тях допълнителен спад на хормоните на щитовидната жлеза няма да са нещо, което по някакъв начин ще оптимизира здравето им, очевидно. Почти сме готови за днес. Остана ни да разгледаме само какво е влиянието на intermittent fasting върху репродуктивните хормони в нашето тяло. Конкретно на тази тема нямаше чак толкова много проучвания върху жени, повечето бяха върху мъже, а тези направени върху жени бяха върху пациенти, които страдат от синдром на полиокистозните яйчници, тъй че тази част от видеото ще е малко по-конкретна. Да започнем с естрогена. При жени, които страдат от затлъстяване, синдром на поликистозните яйчници, които също често са с наднормено тегло, при тези жени те имат повече масна тъкан. И в масната ни тъкан има един конкретен ензим, ароматаза, който в увеличени количества логично ще спомага произвеждането на повече естроген. Естрогенът в нашето тяло се произвежда с помощта на андрогени и на този конкретен ензим. Завишените нива на естроген не са нещо, към което се стремим, тъй като ги асоциираме с завишен риск от рак на гърдата, както и с редица проблеми с фертилитета, с зачеването. При жени, които имат завишени нива на естроген, чисто и просто отслабването ще спомогне за тяхното нормализиране. Тук искам обаче да се върна към проучването, за което говорих по-рано, при жените, които страдат от поликистоза, които бяха разделени в две групи. Едната консумираха храната си сутринта, докато другата имаха ограничен времеви прозорец през втората половина от деня. Въпреки липсата на промяна в телесното тегло, тук се наблюдават различия в нивата на естроген в двете групи. И в тази, която са консумирали по-голяма част от храната си през втората половина от деня, при тях нивата на естроген са по-завишени, отколкото при тези, които практикуват циркадния фастинг, който е в синхрон с биологичния ни часовник. Относно андрогените, т.е. мъжките хормони в нашето тяло, както вече ви споменах, те са завишени при пациенти, които страдат от синдром на поликистозните яйчници и са обвързани с много от негативните симптоми, които вървят с този синдром. В проучвания, в които се изследва влиянието на intermittent fasting върху жени, които страдат от този синдром, като резултат се наблюдава много често понижаване на нивата на свободен тестостерон и на общия FI индекс или Free Androgen Index. Той включва не само тестостерон, но и някои други от андрогените. Това естествено оказва благоприятно влияние върху всички тези неприятни симптоми, които споменах току-що. Този ефект най-вероятно е обвързан с покачването на нивата на SHBG. Когато имаме повече SHBG в циркулацията, то тогава повече от него ще се свърже с свободния тестостерон и това ще доведе до понижаване на нивата на свободните андрогени в циркулацията. Относно другите хормони, ЛХ и ФСХ, те са обвързани с овулацията и отново са важни за репродуктивните ни способности. При тях за момента от наличните данни не се наблюдават конкретни влияния. В някои проучвания естествено има някакъв ефект, но информацията е далеч от достатъчна, за да се направи някакъв консенсус или препоръка или каквото и да било. Като цяло, за да заключим темата с репродуктивните хормони, при пациенти, които страдат от поликистоза, при които intermittent fasting се изследва доста често, в техния случай се наблюдава значително подобрение в редовността на менструалния цикъл между 30 и 40%. Какъв е извода от днешното видео? Много е трудно да се различат ефектите на intermittent fasting от тези на отслабването и калорийния дефицит като цяло. Но нека все пак се опитам да направя някаква препоръка.
Ако сте жена, която вече има здравословно тегло, която е физически активна и не страда от конкретни заболявания, като инсулинова резистентност, например, то тогава intermittent fasting може да окаже негативно влияние върху нивата ви на кортизол, като не допринася с кой знае какво, може би дори с нищо, към цялостното ви здравословно състояние. Ако решите все пак, че искате да практикувате intermittent fasting, то тогава е високо препоръчително да се придържате към циркадния фастинг, този, който е в синхрон с нашия биологичен часовник. В случай, че консумирате голяма част от храната във втората половина от деня, дори може да си навредите, когато става въпрос за инсулин и кръвна захар. Тази група от жени, за съжаление обаче, може би не е по-голямата част от населението и ако случайно спадате към другата група, която има наличие на някои от проблемите, които обсъждахме в днешното видео, то тогава intermittent fasting има с какво да допринесе за здравословното ви състояние, като част от ефектите му се припокриват с тези на отслабването. Периодичното гладуване е доста простичък начин, по който може да ограничите количеството храна през деня и при някои хора психологически идеята, че могат да консумират храна само през определен период от време, определено се оказва по-ефективна за самоконтрола, отколкото идея, че могат да консумират храна през всичките 24 часа от денонощието. Естествено, от най-голямо значение с какво се храним през всеки един час от деня и колко е това като количество общо, но в случай, че желаете да пробвате и това и го виждате като стъпка напред към здравословния начин на живот, то тогава не виждам причина да не опитате. Благодаря ви, че останахте с мен до края на видеото. Надявам се да ви е харесало и да сте научили нещо ново. Ако сте, харесайте и се абонирайте за канала, за да не изпускате нищо ново от мен. Ако случайно имате тема, въпрос, който ви интересува, оставете го долу в коментарите, за да го разгледам в някое от следващите видеа. В описанието са линкнати и социалните ми мрежи, както и уебсайта ми, където имам малко статии, рецепти, на английски са, но все пак, и там предлагам и своите услуги като нутриционист. Благодаря ви отново за вниманието и ще се видим в следващото видео.